Пуста младост, мамо, пуста младост. Пуста младост, мила ле, мамо, не се стига. Пуста младост, мила ле, мамо, не се стига. Младост тече, мамо, младост тече. Младост тече, мила ле, мамо, като вода. Младост тече, мила ле, мамо, като вода. Старост деби, мамо, старост деби. Старост деби, мила ле, мамо, като сенча. Старост деби, мила ле, мамо, като сенча. И понеже искам много да ви благодаря за този жест, който направихте, че дойдохте на 150 годишнината от пускането на нашата църква в село Новоселяне. Аз с Данчо съм думал, аз бях 13 годишен, когато чествахме 100 годишнината, и това беше през комунистическия режим. Забележете, да. И тогава владиката дойде в тази наша църква и отслужи това нещо. А сега къде е владиката? Аз го зададох въпроса и на... Защо? Сега можат да носят род в тая църква, която е след Рилския манастир, на второ място по иконопис по дърво реварство. И това е записано в музея в Дупница. И всеки, който иска, може да отиде и да го провери.